Здравей, България! Потърсиха ни близки на професор Ваня Неткова, изтъкнат педиатър, бивш национален консултант по педиатрия. Лекувал и помогнал на много български деца. Професор Неткова страда от тежко заболяване и по думите на близките Националната здравноосигурителна каса е отказала лечение в чужбина. Те се обърнаха към нас с призив за помощ. Защо лечението не може да се извърши в България и от какво има нужда професор Неткова? Ще ни каже сега нейната дъщеря, доктор Надя Коларова. Тя също е лекар и е при Василена Гръбчева, която включваме. Добро утро! Добро утро! Добро утро! При мен е доктор Коларова, педиатър и дъщеря на професор Неткова. Преди обаче да ви разкажем за заболяването и защо тя има нужда от лечение в чужбина, искам просто да ви кажа някои от нещата за професор Неткова, които може би не всички знаят. Тя е началник на клиниката по детски болести в университетската болница доктор Георги Странски в Плевен, преди да излезе в болничен. От болницата ни казаха, че професор Неткова е помогнала в своята дългогодишна практика на десетки хиляди деца. Освен това, тя е републикански консултант по детски болести за Централна Северна България. Също така има участва в националния проект за генокартиране на муковисцидоза, извинете. Освен това, тя е консултант, външен консултант към Националната здравноосигурителна каса за лечение на деца в чужбина. Същата каса, която е отказала лечение за нея в чужбина. Бихте ли ни казали, доктор Коларова, първо, какво точно е нейното тежко заболяване и как протече то до днешния ден? Добро утро на вас и на уважаемите зрители. За съжаление, точно преди една година, на 1 юни миналата година, окончателно диагностирахме моята майка с рядка форма на Не-Ходжкинов Т-лимфом, ангиоимунобластен тип, което, разбира се, наложи много дълго и продължително лечение, от 10-месечно лечение с химиотерапевтици. Лечението и до този момент се провеждаше в клиниката в университетската болница на Свети Иван Рилски тук в София, в клиниката по онкохематология, доктор Хрищев и неговия екип, които осъществяваха химиотерапевтичното лечение, но всички останали осложнения са покривани и са от болницата в Плевен на Света Марина. Тя е лекувана в две болници. Защо обаче вие подавате документи за лечение в чужбина? Защото след 10-месечно лечение тук в България установихме, че и това е доказано, че тя не е в хематологична ремисия. Започнахме, разбира се, да търсиме именно начина и по който да спасим нейният живот. Ето защо отидохме на консултация в Германия, в специализиран такъв център, който в Хановер, който се занимава единствено само с такъв тип заболявания и където професор Гансер ни сподели своят опит, а той е 40% успеваемост в нейния случай. Каква е успеваемостта, ако лечението е тук в България? 5%. Вие подавате документи. На данни за смъртността. Разбира се, това са данните за смъртността липсват, именно поради децентрализирания подход на лечение на тези пациенти в нашата страна. Вие подавате документи към Националната здравноосигурителна каса за лечение в чужбина. Какво ви казват те? Разбира се, вървяхме по всички необходими законово уредени процедури, което от не повече от 5 седмици. Многократно са подавани всички необходими документи от нас по информационната система към НЗОК. Съответно, но тя се влуши, докато чакахме процедурите и решението на експертите по онкохематология. Това ние уведомихме Националната здравноосигурителна каса и това, но нейното влушаване в клинично състояние наложи ние бързо за 2 дни да събереме от сумата от 170 000 евро от наши спестявания, близки приятели и роднини, с които и осигурихме първоначалното и лечение. Тя в момента се намира в клиниката в Хановер. Аз имам също становище от Националната здравноосигурителна каса. Потърсихме, разбира се, и Министерство на здравеопазването, тъй като и вие сте ги потърсили за съдействие. Те ни отговориха, че са запознати с случая, а от Националната здравноосигурителна каса ни отговориха, че в становището на експертния съвет по клинична хематология, създаден със заповед на министъра, единодушно е посочена възможността за идентична терапия на заявеното за одобрение за плащане за лечение в чужбина. До този момент не е постъпила информация за обжалване на издадената заповед. Точно. Какво ви притеснява в това решение? Притеснява ни, разбира се, в това решение, че експертите по онкохематология не са взели в предвид това, че тя не е в хематологична ремисия. Автоложна трансплантация се прави в България, когато пациентите са в така
такава. Притеснява ни това, че експертите не са взели предвид и нейната възраст на 68 години. Много трудно да се каже, че се прилага автоложна трансплантация в България. Не са взели в предвид придружаващите и заболявания, които допълнително утежняват съответно терапевтичния план, и именно те изискват индивидуален терапевтичен подход в такъв специализиран център. Тъй като времето ни притиска, от тук нататък какво ще правите и от каква сума имате нужда? Сумата, която сме заплатили, е 170 000 евро, която поема лечението за още 2 месеца. Разбира се, всички разходи по отношение на лечението се осредняват по фактура 18 седмици след лечението, т.е. сумата нараства предвид на осложненията, които тя получава, предвид на това, че и тя в момента все още четвърта седмица се намира в интензивното отделение на Медицинска хохшуле Хановер. Благодаря ви много. Чухте. Професор Неткова в момента се намира в болницата в Хановер. Нейните близки ще обжават решението на Националната здравноосигурителна каса, но имат нужда и от средства, за да може лечението да продължи. Сметката, с която може да помогнете на професор Неткова, ще откриете на страницата ни nova.bg. Това е някакъв истински абсурд. Лекар, който дълги години хиляди деца е лекувал и спасявал, сега се бори с администрация, с здравна каса и събира средства в борбата си за живот. Който може, наистина, нека помогне, сметката на сайта ни.